Не бях виждал такава камера в смартфон и съм сигурен, че и вие не сте. Вижте колко е масивна, а тук има два телефотообектива, които са с един сензор. Това е Huawei Pure 80 Ultra, а ето какво прави неговата камера толкова специална. Започвам с главния сензор, т.е. с резолюция 50 мегапиксела и оптичен формат 1 инч, което значи, че е по-голям от почти всичко ползвано в останалите смартфони. Това подобрява светлочувствителността, а освен това позволява получаването на по-естествен боке ефект, онова замазване на фона, което харесваме. Сензорът е с много широк динамичен диапазон и има механична бленда с 9 степени, която се управлява автоматично или ръчно. Телефотокамерата несъмнено е звездата, защото може да се открие само в Pure 80 Ultra. Тя има два телефотообектива с оптично приближение 3,7 по и 9,4 по, които се обслужват от 50 мегапикселов сензор. Неговият размер е най-големия в индустрията за подобна камера. При превключване между обективите в корпусът се премества елемент, който насочва светлината към сензора. В резултат получаваме детайлни и ярки снимки на близки и далечни обекти, както и чудесни портрети във всякакви условия. Смартфонът включва и 40 мегапикселова камера с ултраширок обектив и автофокус. Ако държите на селфита, също няма да останете разочаровани. Камерата е с 13 мегапиксел сензор, много широк обектив и автофокус. Посетете mobilealgeria.com, за да видите снимки с камерите на Huawei Pure 80 Ultra. Какво мислите за този интересен телефон? Споделете в коментарите.